Добър вечер на всички и добре дошли на нашия семинар в Софтуни за AI чатботовете, добри практики, основи, как да ползваме чатбот, как да промотираме и много други детайли, които смятам, че днес ще бъдат полезни на всичките над 400 човека, които сме се събрали онлайн за тази тема. Днес ще се постарая в рамките на един час да покрия няколко много ключови неща в направата на чат-ботове, но първо искам да ви запозная с възможностите за комуникация след това. На екрана виждате два QR-кода. Единият QR-код е за въпросите в слайдо, които може да задавате на мен, за да може да комуникираме след това, след презентацията и да отговоря на вашите въпроси. Другия въпрос, другия QR-код е към група, която създадохме от Умни, за да може за тези от вас, които искат да получат повече информация или са възникнали някакви въпроси в последствие, да може да ги зададете там. В групата вече сме качили някои от ресурсите, които са предоставени на вас, също така и в тази презентация, която ще получите след тази вечер. В края ще ви покажа и ресурсите, кои са. Надявам се вече да сте успяли да сканирате слайдо и QR-кода за UMNI.BG Facebook групата за AI чатботовете, добри практики, създаване, промотиране и използване на чатбот. Да ви представя с няколко думи себе си. Казвам се Елица и съм съосновател и правител на Умни, платформа, която дава възможност на бизнеса сам да създава, управлява и тренира чатбот с изкуствен интелект за своя сайт. Преди да се впусна в технологията, преди няколко години изградих кариерата си продължение на повече от 20 години в хотелиерството в Азиатско-Тихоокеанския регион. За мен лично чатботовете и изкуственият интелект станаха следващата логична стъпка след години на търсене и внедряване на решения за проблеми, които съм изпитвала както като служител, директор маркетинг, така и като управител на бизнес. Тъй като съм активна от двете страни, клиентско обслужване и поддръжка и технологии, аз лично съм защитник на необходимостта от дигитализация в бизнеса и прилагането на изкуствен интелект навсякъде, където е възможно. На практика бихме могли да направим много повече за клиентите и тяхното преживяване и за служителите, ако обединим традиционните елементи на обслужване от човек с най-новите налични технологии. Няколко думи за Умни. Както казах, на нашата платформа дори най-малките бизнеси могат сами да създадат дигитално копие на най-добрия си служител, толкова лесно, че като да играеш с Лего. А на практика създаването на iChatbot вече е достъпно на всеки технологично и финансово. Какво ни отличава? Докато другите платформи се фокусират върху нуждите на корпорации, девелопери или върху месенджери, ние помагаме на бизнесите да превърнат своя сайт в умен денонощен комуникационен център, който служи за маркетинг, продажби, поддръжка, събиране на данни и се учи от разговора с всеки клиент. Това на практика означава за бизнесите да са модерни, конкурентоспособни, като хем спестяват средства и ресурси, хем продават, достъпни са 24/7, което всъщност означава, че бизнесите не пропускат клиенти и растат, без да назначават още хора. Можем да се похвалим, че само през миналата година сме спестили над 15 000 работни часа на нашите клиенти, като до 47% от тези часове са били нощем. Вече усещате една от причините каква е за това всеки бизнес да има чатбот. Какво ще покрием днес в нашия семинар? Ще си говорим за чатботовете, бърз преглед на софтуерното решение, за да сме на една и съща страница. Все още много хора бъркат чатбот с лайв чат или с форма за контакт в чат прозорец. Ще се спрем върху това защо именно на сайта трябва да има AI чатбот, какви са основните стъпки при планирането, добри практики при направата, защо и как да промотираме и използваме проактивно своя чатбот и какви параметри можем да проследяваме. И ще споделя добри практики от наши български клиенти и как те са се справили със своя чатбот и какви резултати са постигнали. Така, първият въпрос обаче е кога. И въпросът не е кога ще сложите чатбот на своя сайт, а кога е бил създаден първият чатбот. Когато задавам този въпрос, повечето хора казват дата между 2000-та и 2010-та година. Някои казват 1990-та, но много рядко мога да чуя такъв отговор или поне близък до правилния отговор. Първият чатбот е създаден 1966-та година. Както виждате на този слайд, повечето
модерни думички днес всъщност са от времето от между 50-те и 70-те години. Тоест AI, VR, чатбот, AR, дори чиповете на Елън Мъск стартират, изследванията стартират и работата започва през 70-те години. Дигиталната камера, дори 3D принтирането, всички те идват от едно време, което много хора, предполагам, които сега са с мен онлайн, още не са били родени. Ето как е изглеждал и първият чатбот. Казвал се Елица, Адашка Елиза, Адашка на мен. И е бил, колкото и странно и неочаквано да я звучи, е бил чатбот психотерапевт. Така че и първият чатбот не е бил просто за игра. Ако погледнем във времето по-известните имена в света на дигиталните и виртуалните асистенти, ще видим, че дори Siri, Alexa и Cortana вече са на по десетина години. Ние тук говорим за една вече установила се технология, която се ползва масово в всички индустрии. И на практика дори много често не се осъзнаваме, че ползваме услугата на изкуствен интелект при едно или друго действие, което правим онлайн. Топ индустриите в използването на чат-ботове неизменно през последните 5-6 години са финансиране, здравеопазване, банки и застраховане, но пандемията стимулира използването на ботове и в по-консервативни индустрии и структури като туризма и държавна администрация. Всъщност бяхме свидетели на бум на чат-ботовете по време на пандемията. И тук може да видите една много малка част от известните компании, които използват чат-ботове от години. Това, което всъщност води до много по-бързото разпространяване на чат-ботовете днес и тяхното прилагане, е развитието на разговорната търговия. Разговорната търговия или conversational commerce, както е терминологията на английски, е търговията, която и услугите, които се предоставят чрез SMS, чат-ботове и умни спикери. Продажбите през разговорни търговски канали, което ще достигнат 290 милиарда долара до 25-та година. Също така до 25-та година се очаква половината от всички продажби да се случват в чат-ботове. Иначе казано 145 милиарда долара, което представлява ръст от 590% през следващите 3 години. На практика комуникационните платформи, които осигуряват връзка между брандовете и крайните потребители, ще бъдат от решаващо значение за увеличаване на използването на тези разговорни канали за търговия. Каква е ситуацията по света и по нас? И у нас, за съжаление, в България няма официални статистики, освен тези на Viber от 2021 година. Viber отбелязва ръст от 26% в броя на чат-ботовете и с 30% увеличение по отношение на ангажираността на потребителите, 46% ръст в броя на създадените акаунти за бизнес. И това, което е по-важно и съм го хайлайтнала на този слайд, е сферата, в която наистина плаче за автоматизация. Виждаме ръст на 237% на реалните разговори за поддръжка от, за поддръжка от консултанти, т.е. за клиентска поддръжка. Едновременно с това, по същото време, CB Insights публикува поредното изследване за топ технологии в клиентско обслужване, според което чат-ботовете с изкуствен интелект са на първо място сред лидерите в бизнеса и препоръката към бизнеса е да приоритизират инвестирането в това софтуерно решение. Чатботовете биват много различни видове, няма да се спирам върху тях, но всъщност могат да бъдат разделени според технологията, на кого служат, за какво се използват, къде се намират. И на този слайд няма да видите ChatGPT, отделила съм го отделно, нямаше да говорим не за чатботовете, ако поне нямаше един слайд за ChatGPT. И така, кралят ChatGPT. Всъщност, чатбот ли е или не и как може да се използва и може ли да се използва за бизнеса. Много накратко, тъй като фокусът ни не е върху ChatGPT днес, ще направя един сравнителен анализ между чатботовете за бизнеса и ChatGPT, за да може сами за себе си да знаете за какво е добре още сега и може ChatGPT да се използва, за какво му е още раничко. Всъщност, ChatGPT е чатбот езиков модел. Тоест, това е един голям езиков модел с гигантски бази данни. Всичко, което може да се качи до 2021 година, е качено в него. И един експериментален модел, на който му е даден интерфейс за чатане, за да може този модел да си комуникира с потребители. Но разликата между него и бизнес AI чатботовете е, че
С ChatGPT може да говорите на страшно много теми, но те не са конкретизирани данни. Това не е базата данни, с която, може, която да предостави информация за един конкретен бизнес. Докато в бизнес чатбота, той работи за конкретно за целите и нуждите на един бизнес, обслужва неговите клиенти и базата данни съдържа информацията за самия бизнес, неговите продукти и услуги. ChatGPT е още експериментален модел, бизнес AI чатботовете вече работят с утвърдена технология, която се използва масово глобално. При ChatGPT никой не знае какво се случва между въпроса и отговор. Това е една огромна черна дупка, ако мога много накратко да го обобща. Защото той генерира отговора на практика, изчислявайки какъв е очаквания резултат. Добре, супер! Така е, когато работим с технологии, винаги нещо може да ни изненада. Продължаваме нататък с кралят ChatGPT и с какво той се отличава от бизнес AI чатботовете. И така, при ChatGPT никой не може да предскаже какъв ще бъде отговор. Той се генерира на момента от модела, докато разговорния AI в бизнес чатботовете работи в 100% контролирана среда и тя е контролирана от екипа на бизнеса. Тоест, знае се точно на какви въпроси и теми е обучен AI-а и точно какви отговори ще даде на въпросите, на които е обучен да отговаря. Също една особеност, на която малко хора обръщат внимание, е тъй наречения AI hallucination, т.е. ChatGPT няма заложена проверка на фактите и може да си измисля неща, което всъщност не е много окей, ако искаме да нашите клиенти да получават правилната информация. Докато в бизнес чатботовете отговорите се предоставят и поддържат екипа на бизнеса и са 100% контролирани от екипа на бизнеса дори до най-малката запетайка. На практика бизнесът планира логиките, информацията, бизнесът може да брандира индивидуалния интерфейс за своя чатбот, докато ChatGPT има само един интерфейс, с който всеки може да си говори. И ChatGPT няма други функционалности, освен генерирането на текст. Тоест, това, което силно го отличава от бизнес чатбота, е, че чатбота на бизнеса е хибриден. Той съдържа както базова информация, която е предефинирана, така и разговорен AI и множество други различни функционалности, които са свързани с чатбота и които позволяват на чатбота да комуникира с външни системи и да предоставя множество различни услуги на потребителя, т.е. на клиента на бизнеса. Така че надявам се с този слайд много набързичко да съм ви показала каква е разликата. ChatGPT си остава кралят, защото наистина това е най-добрият езиков модел, който в момента може да съставя текстове. Така че той може да се използва в маркетинга за създаване на драфтове, на блогпостове, рекламни материали и друг контент. Но още му е раничко да влезе в бизнес AI чатбота като равноправен участник. Така, защо има нужда от чатбот, без значение дали е той на сайта, в месенджер или другаде? Това, което много хора не се замислят, е всъщност, че през годината един нормален бизнес, който работи от 9 до 6, не работи 847 смени. Това са нощните смени, празниците и почивните дни. И ние знаем, че това е така. Няма кой да вдигне телефона, да отговори на въпрос или да поеме заявка. Маркетинговите активности, които водят до сайта на бизнеса, до позвоняване по телефона, също се случват през нощта, но няма кой да обслужи клиента. Как знаем това? На нашата платформа, в чатботовете на нашите клиенти, 35 до 47% от комуникацията се случва след 6 вечерта и преди 8 сутринта, с час пик преди полунощ. На практика ботовете могат да дремнат само между 3 и 5 сутринта, когато активността е по-рядка. Това е изключително важно да го помним, защото на практика 77% от времето на една компания е неработно време.
Едновременно с това над 70% от компаниите се оплакват от липса на служители, от високи разходи за обучение на нов персонал. Но 80% от въпросите и заявките, които стигат до един бизнес, са рутинни. Т.е. могат да бъдат автоматизирани. От гледна точка на клиентите очакват обслужване в реално време и 24/7. Според McKinsey Reports за миналата година, изследванията, които са направени в глобален план, показват, че това е желанието на над 72% от потребителите. 65% от потребителите търсят дигитално самообслужване и биха го предпочели, ако могат да си свършат работата без човешка намеса и когато на тях им е удобно. И още една изключително важна статистика, 73% от потребителите очакват компанията, с която ще работят, от която ще купят даден продукт или услуга, да е технологично адекватна. Т.е. да предоставя възможности и да работи с технологии, с които работи всеки друг. Какви още предизвикателства имат бизнесите, с което чатботът помага? До 65% от потребителите на сайта напускат още на първа страница. 54% от хората скролват едва половин страничка. Комуникацията с клиентите е скъпа, тя е много канална и отнема много човешко време. Казахме, 35-45% от комуникацията се случва нощем. Ако имаме служители, които да работят нощно време, това е и по-скъпото време. Данните на клиентите не се обработват, те са разпръснати по много канали. Едновременно с това ни очаква смъртта на бисквитките. Трябва да събираме данни на клиентите от първа и нулева страна, за да взимаме по-добри решения, по-умни решения. Трябва ни трафик към сайта и едновременно с това рутината е нещо, което аз съм кръстила за себе си плесен за екипа. Колкото повече рутина има в работата на хората в екипа, толкова им е по-скучно, неинтересно да работят и всъщност, когато работата не удовлетворява, настъпват други последствия за самия бизнес. Сайта трябва да бъде умен да комуникира по-добре и един от инструментите да се направи сайта интерактивен комуникационен хъб за потребителите е да се използва чатбот с изкуствен интелект. За една компания много бързо и лесно може да си изчисли колко струва комуникацията и дали един чатбот би бил ефективен. Като това са само примерни таблички, много бързо ще мина през тях, ще ги имате в презентацията, но си замерете си колко време отнема разговор за телефон, разговор писането в социалните медии, комуникацията с един клиент по имейл, комуникацията лице в лице. Умножете минутите на 100 клиента, на 500 или на 1000 и ще получите колко часове за количество клиенти вашия персонал отделя точно за тази комуникация. И когато сравните тази комуникация за година, ще откриете огромна разлика между цената на един чатбот за една година и цената на комуникацията по други канали. Колкото повече един чатбот може да вземе на себе си от тази рутина, толкова повече са спестяванията от гледна точка на средства и ресурси и оптимизиране на работата на персонала, така че той да може да се фокусира върху по-важни, по-интересни задачи, които всъщност имат по-висока добавена стойност за бизнеса. И така, има едно казване, че всички пътища водят до Рим. Аз бих казала, че всички дигитални пътеки водят до сайта. И преминаваме към темата защо AI чатбот на сайта и по какъв начин той силно се отличава от други чатботовете в други медии. Този слайд също ще ви отговори на въпроса как може да се използва един чатбот. Интересната функционалност на чатбота е, че всеки отделен елемент в него, без значение дали е информационна секция или някаква форма за заявка, има собствен линк или QR код, с които, когато са споделени където е било онлайн и офлайн, клиента, потребителя с един клик или един скан влиза в точно определеното място в чатбота. Този линк също така може да съдържа конкретна страница на сайта, на която бота да отвори в конкретния елемент. Линковете и QR-кодовете могат да бъдат споделяни във всички социални медии, в имейл маркетинг, през SMS, в месенджери, могат да бъдат споделяни в на печатни издания, материали, подаръци. По-нататък ще се спра малко повече на тази тема, но възможността
да вкарате хората в един бот и това да е средата или края на маркетинг фунията, само с един клик или скан, откъдето да е било 24/7 и да предоставите на клиентите услугата, информацията, промоцията или заявката, която той търси, това всъщност е една от, на практика, безценните функционалности на един чат-бот. От този слайд това, което наистина важно да си вземете, е линкът и QR-кодът, с които бота може да се разпространи където и да било. Входа към бота може да се разпространи където и да било онлайн и офлайн. Ако трябва да обобщим накратко какви са ползите за бизнеса до тук, за да може вече да си влезем в темата планиране, направа и промотиране, AI чатбота съществува, за да обслужва клиентите във всеки един момент или стъпка на тяхното взаимодействие с бизнеса, предлагайки незабавна асистенция. Той е достъпен при поискване 24/7, отговаря незабавно, предоставя богат избор на съдържание. На смартфона 70-80% от хората дори в България и търсят и използват различна информация на смартфона. Това удобството от съобщения в чат формат, което ние всеки ден правим, ние всекидневно изпращаме огромно количество чатове на наши приятели, колеги или по други теми. Тук обаче е важно да подчертаем, че бота няма нужда да бъде свален като софтуер и да бъде инсталиран на телефона, т.е. наистина това е едно изключително удобно устройство за потребителите. Позволява на клиентите безконтактно самообслужване и дава чувство за сигурност поради тази. Това вече е излезе на преден план от пандемията. Премахва клиентската неудовлетвореност от дългото чакане за отговор. Много статистики показват различно ниво на търпимост на потребителите, но то варира някъде между 3 и 7 минути, ако човек чака лично, и буквално говорим за секунди, когато човек чака и търси информация и иска да бъде обслужен онлайн. Спестява време и ефективен, предоставя комфорт на потребителите, помага да се правят бързо запитвания и да хваща онези нощни птици, които търсят информация или искат да се обслужат, да купят нещо или да поръчат или да заявят нещо или да се регистрират за нещо като днешния курс, нощно време. И не на последно място помага не само на клиентите, но и на персонала. Тоест в триъгълника на AI чатбот имаме не само интересите на бизнеса и ползите за клиентите, но и всички ползи, които бота дава на екипа на самия бизнес. Ако предишният слайд беше свързан повече с клиентска поддръжка, то за маркетинга и продажбите ключовата характеристика на чатбота е работата с потребител в реално време. Отговорите на разговорния модул, линковете и QR-кодовете, водещи към чат-бота, могат да активират комуникационни фунии с оферти и други призиви за действие, или както се казва call to action, които не само увеличават възможността за продажба, но и като цяло се отразяват на удовлетвореността на клиентите, на качеството на тяхното преживяване и на това дали искат в крайна сметка да останат по-дълго с нас като бранд. Надявам се да съм успяла така от много страни да ви покажа света на чат-ботовете и на ползите, както за клиентска поддръжка, за маркетинг, продажба и за други цели. И горе-долу да получите представа как чат-бота се използва. Оставам на линия за въпроси след това по тази раздел на моята презентация и сега да поговорим малко повече за подготовката за един AI чат-бот. На този слайд съм ви събрала ключовите моменти или ключовите стъпки, които един бизнес, през които един бизнес трябва да мине или които един бизнес трябва да вземе, да има в предвид, за да може да направи правилно своето планиране. Изключително е важно и съм го извела като заглавия на слайда, помислете екипно. Наистина, това е един бизнес да има чат-бот, не е хрумване и работа на един човек. В дадения случай поговорката много глави мислят по-добре от една, изключително правилна. Така че, когато решите да планирате чат-бот за вашия екип, е изключително важно, за вашия бизнес е изключително важно да привлечете хора към него и да мислите заедно. Какви са стъпките, през които трябва да се мине? Първо, каква е целевата група на вашия чат-бот? За кого ще е? Дали той ще е за клиенти? Ако ще е за клиенти на бизнеса, за какви клиенти? По какъв може да е конкретна ниша между клиентите на бизнеса, а не за всички клиенти? Може да е за бизнес партньори.
Може да е за персонала. Това може да е вътрешен бот, който да е за HR цели. Нали, много е важно да се определи целевата група, защото от нея произлизат много други детайли в планирането на един чат-бот. Целевата група, която сте определили за чат-бота, ще доведе до втората стъпка – определянето на цели. Вече като знаем за кого правим чат-бота и какви цели искаме да постигнем. Дали ще продава, дали ще информира, дали ще развлича, какво искаме да постигнем с чат-бот. Тези цели трябва да се напишат черно на бяло в планирането, за да знаем после какви KPI да търсим и да можем да оценим дали нашия чат-бот си върши работата или трябва да се правят някакви корекции, да се надгражда с нещо. Целите и локацията ще определят целите и целевата група и целите ще определят локацията на бота. Дали е на сайта или се намира някъде другаде. Статистиките към миналата година показват, че 43% от чат-ботовете са на сайтовете на бизнесите, 48% са в месенджери, но този процент намалява и 9% се намират в мобилни приложения. Така че половината от ботовете глобален план са на сайтовете. Има защо, всички дигитални пътеки водят до сайта, но локацията на бота е изключително важна. Целевата група, целите и локацията на бота ще ни покажат и какви функционалности искаме нашия чат-бот да има, което ще определи и каква е технологията, която търсим или каква е платформата, която ни трябва. Функционалностите могат да бъдат да е само базов, най-обикновен чат-бот, но може да е чат-бот с изкуствен интелект, а може да е чат-бот с разговорен изкуствен интелект и с някакви интеграции с наши други бизнес платформи, софтуери и системи, които като компания използваме. Всички предишни стъпки ще определят също така горе-долу и бюджета, в който ще се вместим и ще ни покажат дали чат-бота може направо, ако искаме чат-бот с разговорен изкуствен интелект, да бъде направо направен или ще разпределим бюджета на поетапна работа. Примерно базов чат-бот, който после се надгражда с разговорен изкуствен интелект, на който после му се добавят интеграции. Тоест също бюджета трябва да се разпредели и да се планира в дейността на компанията и то дългосрочно, тъй като чат-бота не е проект за 1-2 дена. В идеалния случай имаме клиенти, които вече работят с нас повече от 4 години. Това е един дългосрочен проект, който подлежи на постоянно развитие. Той е динамичен проект. Затова бюджет трябва да се заложи за него, за да има, да може той да се надгражда и да бъде един пълноценен инструмент. Екипа го извеждам още веднъж на преден план. Много е важно чат-бота да се прави от екип, който от една страна има информация за целевата група, от друга страна много добре познава процесите на бизнеса, продуктите, услугите на бизнеса и хората в екипа, това е вече отличен опит, ще споделя с вас, наистина трябва да разбират нуждата от чат-бота и да достигнат до единно мнение за това защо имат нужда от чат-бот и как ще работи. Защо го казвам това? Чували сте такава дума, не sayers, английска дума, на хората, които казват не на всичко, на което другите са казали да. Много рядко, но се случва, когато в екипа на бизнеса няма единно мнение за чат-бота и примерно отдел маркетинг смята, че бота трябва да е за едно, отдел клиентска поддръжка смята, че бота трябва да е за друго. Собствениците на компанията имат свое си виждане какво трябва да прави чат-бота. На практика в чат-бота влиза от всичко по-малко, нищо не работи достатъчно добре и има голяма вероятност чат-бота да не достигне до резултатите, които са му били поставени, тъй като като в приказката орел, рак и щука, всеки отдел дърпа чергата към себе си и към своите нужди. Така че изключително важно самия екип от самото начало да има единно виждане за това какъв проект ще се работи. И да има специалисти от всички сфери в този екип. След като сме направили тези първи стъпки, следва планът за изработка. Какво той съдържа, ще видите в следващите слайдове. И тук е важно да се определят няколко други неща. Първо, времето на създаване. Когато се знае технологията и функционалностите на бота, горе-долу може да се оцени колко време ще отнеме създаването на бота и е добре това време също да бъде планирано в дейността на екипа, за да не се случва бота между другото, между други задачи.
Времето на създаване на бота е добре също да се свърже с момента на внедряване на чатбота. Кога искате да пуснете своя чатбот? Дали е насрочен към някаква важна дата, към някакво събитие на вашия бизнес? Примерно, имаме клиенти, които си пуснаха бота за началото на учебната година. Други клиенти си пускат бота за рождения ден на компанията. Трети клиенти си насрочват бота към някаква кампания да бъде пуснат. Добре е да си определите момента, в който ще пуснете вашия чатбот, ще го внедрите. И това също касае в последствие промотирането, подготовката и за промотиране на чатбота от този момент нататък. Добре е да заложите също така и поддръжката и развитието на чатбота, т.е. след като основният екип е работил върху чатбота, чатбот е бил създаден и е пуснат, задължително трябва да има екип, който отговаря по-нататък за поддръжката и развитието на чатбота. Това е екип, човек или екип, който отговаря да вижда, гледа статистиките в чатбота, да поддържа информацията в чатбота актуална. Когато трябва да се правят някакви промени в чатбота, защото една информация е заложена, но пък клиентите търсят нещо друго и то трябва да се добави, да се качва максимално бързо тази информация, добре е някой да отговаря. По-нататък ще ви покажа един слайд за грешките при направата на чатбот. И любимото ми изречение там е много баби хилав чатбот. Това се случва, когато след пускането на чатбот изведнъж никой не отговаря за него. Един човек да е в екипа ви, но това е човека, който си следи и си е се чатбота и си се грижи и си го обгрижва. Промотирането на чатбота също трябва да се предварително да се заложи в плана, защото чатбота не е някакъв дигитален паяк, който тича из интернет и търси клиенти, за да ги достигне. Може да имате перфектен чатбот, но ако хората не знаят за него и не го ползват, той няма да върши добра работа. Тоест, той трябва да се впише в цялостната маркетинг и брандинг стратегия на компанията и да се поддържа visible, видим за потребителите през цялото време. Също така трябва да определите точно какви са резултатите, които ще търсите като KPIs и те произлизат от целите. И не на последно място, тъй като се намираме в Европа, е важно, ако вашия чатбот се събира по някакъв начин лични данни, да си изградите процесите, при които информацията се обработва, когато постъпва от чатбота към екипа на бизнеса. Така, когато говорим за изработката, за план на изработка на чатбота, това касае не само функционалностите, но в голяма степен касае и съдържанието на чатбота. И това съдържание е разбито, и това не са само някакви текстчета, видеа, картинки, линкове, lead generation неща, като някакви линкове към white papers или друго. Започва се от това, какво ще е името на нашия чатбот, ще има ли аватар, какви са бранд цветовете, които ще се използват за прозореца и вътре в самия чатбот, какъв ще е тона на общуването, това идва от целевата група, дали той ще говори на ти, приятелски, или ще е на вие, дали ще има чувство за хумор в отговорите или няма. Това са неща, които изграждат една цялостна персоналия на самия чатбот и впоследствие влияе на това на отговорите на цялото съдържание. Съдържанието на фиксираните елементи. Какви са изображенията, които ще се използват? Ако трябва да се направят според нуждите на бота нови и снимки на територията или на продукти или на услуги, това трябва да се планира. Ако ще се използват видеа или виртуална реалност, защото в бота може да се вкара виртуална реалност чрез персонализирани линкчета, кои са тези видеа, имате ли ги, готови ли са, линковете от бота, които ще отварят нещо извън бота, имате ли ги, какво ще отваря, линковете трябва да се планират, да се направят проследяеми за допълнителна информация. Текстовете в бота, кой ще ги пише, говорихме за това, какъв тон на общуване ще има, на каква тематика ще се. Това са неща, които трябва предварително да се планират, за да могат да се изработят в правилен порядък. Ако в бота има форми,
какви форми ще има в бота, каква информация ще събират, при кого ще отива тази информация, какъв е процеса, когато бота е събрал информация, е пратил към екипа, после кой поема тези заявки или тези регистрации и какво се случва с тях нататък. Този процес също трябва да се планира, за да няма прекъсване на комуникацията между клиента, бота и екипа на бизнеса. Ако има разговорен AI, какви теми ще покрива, това ще го видим след няколко слайда. Ако ще има маркетинг и комуникационни фунии вътре в чат-бота, т.е. клиентите ги вкарваме отвън в чат-бота, какво им се отваря, от информацията, която им се отворила, бутончетата, линковете, на къде водят, каква форма идва след това, какво сме предоставили и дали на клиентите след това. Тези фунии, които всъщност са вече вътре в бота и са няколко стъпки вътре в бота, е добре също предварително да се опишат и да се планират. И ако бота има интеграции с други системи на бизнеса, какви са тези интеграции, защо те са необходими и как те ще се впишат. Ето това е част от планирането на самата изработка на бота. Отделно отварям внимание на тайното съдържание в чат-бота. Защо тайно съдържание? Защото ви припомням, че отделните информационни секции и форми вътре в бота си имат собствени линкове и QR-кодове. Това позволява на бизнеса да създава неограничено количество информация в бота и тя да бъде изключително персонализирана. Така, например, един B2C бот може да има вътре информация за бизнес партньори или дори за персонала, която е достъпна единствено на хората, на които сте пратили този линк или този QR-код. Вътре в бота може да има, по този начин може да има съдържание, което е целево за отделни партньори, за отделни таргет групи. Примерно правите някаква кампания за много ограничено количество хора и само с тях споделяте линка, само на тях е достъпна тази информация, т.е. имате много персонализирано преживяване за тази отделна група клиенти и какво се случва с тях и какви цели искате да постигнете с тях вътре в бота. Може да имате информация дори за отделен ключов клиент или за промоция, за проект, за конкретни ситуации, които се случват с клиентите. Например, конкретно съдържание в бота може да се тригърва само и да се показва на потребител, само единствено ако клиента зададе един конкретен въпрос. Никой друг, който не е задал този въпрос, няма да стигне до тази информация. В бизнес-ботовете включително могат да се правят различни игри, като се използват функционалностите на чат-бота и всъщност всички тези неща съществуват, могат да съществуват заедно в един бот и да са насочени към много различни потребители. Затова в нашия екип ние наричаме това тайното съдържание и смятаме, че това е една от другите мощни функционалности на чат-ботовете за бизнеса, както за клиентска поддръжка, така и за маркетинг и продажба. Изработката. Тъй като изработката на различни платформи изглежда по различен начин, ще се спра на добри практики в изработката на чат-бот. Днес няма да говорим нищо технологично, а ще говорим чисто практична информация за всеки, да е полезна за всеки. А на практика какво чат-ботът не бива да прави? Чат-ботът не бива да крие, че е чат-бот. От една страна това е въпрос на етика. Човек като влезе, особено ако чат-бот е с разговорен AI, който е обучен добре, е въпрос на етика човек да знае, че не си говори с друг човек, а с софтуерно решение. От друга страна, новите разпоредби, които касаят използването на изкуствен интелект в европейската общност, не ограничават работата на чат-ботовете по никакъв друг начин. Има едно единствено изискване и то е изискването за прозрачност. Тоест в момента в европейските разпоредби за използване на разговорен изкуствен интелект в чат-ботове, условието е чат-ботът да си каже, че е чат-бот още в самото начало. Други грешки или неща, които чат-ботът не бива да прави, не бива да имитира сайта като съдържание или да имитира приложение. Чат-ботът не е малко копия на сайта. Тоест взимате менюто на сайта и го слагате в главното меню на бота. Не, освен ако не искате бота да е абсолютно самостоятелна бойна единица и да се отваря на собствена лендинг страница, която не е на сайт. Идеята на бота е да надгради сайта, да даде тази информация, която е няма на сайта или хората не могат да открият, да отговори на често задаваните въпроси, да им свърши някаква работа и затова не се подлъгвайте на много лесния начин
да използвате схемата на своя сайт и просто по нейен образ и подобие или по образа на подобие на някакво приложение, което имате, да направите чат-бот. Също така чат-бота не бива да предлага прекалено много. Когато казвам прекалено много, имам предвид огромни текстове, които човека скроли безкрайно много, за да стигне до край да прочете. Говорим за логики, които са безкрайно дълги. Дали е скролене наляво, надясно, дали е безкрайно цъкане да слезеш до някаква информация или без огромни текстове, това в формата на чат-бота и на екрана на телефона наистина не създава много добро преживяване. Така че формата на чат-бота е изключително стегнат и дисциплиниран. Това не трябва обаче да води до противоположния ефект, бота да предлага прекалено малко. Защото тогава пък човек остава с усещането, че е недообслужен. Тоест търси се баланс в предлагането на информацията. Изключително важно в чат-бота е също при доброто планиране бота да не вади хората навън без нужда. Ваденето навън без нужда означава да си вкараме някаква информация вътре и да наслагаме множество бутони и всеки бутон човек като го кликне, го праща към страница на някакъв друг сайт, към YouTube видео някъде, към някакъв... Всичко отива обратно към сайта. Човека е на сайта, не си е намерил информацията, влиза в бота и от бота го връща обратно на сайта. Това вадене навън без нужда е всъщност шорткът да направим бързо и лесно нашия бот, но супер досадно на потребителите. Те са в бота, за да получат информация и трябва да планираме как можем да я предоставим с минимално извеждане на хората обратно навън от бота. И бота не бива да обещава каквото не може. Виждали сме чат-ботове, в които в началото има суперлативи. Тук всичко ще може да си получите отговорите на всички въпроси, да си свършите всичко. А когато човек се опитва това да направи, бота не довършва услугата. Това също е едно такова. Бизнесите се подлъгват така да направят бота много привлекателен в самото начало и понякога не успяват да deliver, да доставят услугата, която са обещали. Добри практики. Една моя любима тема, това са аватарите на няколко наши клиента на този следващия слайд. Дали ще има вашия чат-бот аватар? Мое лично мнение, пък и други изследвания, че когато един чат-бот има аватар, това скъсява дистанцията между потребителя и чат-бота и прави чат-бота да изглежда по-приятелски настроен. Първите два аватара, които виждате и са моите лични любимци, са библиотекарката Ели и госпожица Фиоре. Библиотекарката Ели е чат-бота, дигиталния библиотекар на Варненската регионална библиотека. Това е първата библиотека в България с чат-бот с разговорен AI. Един от първите бизнеси в България с чат-бот и един от първите бизнеси в България с аватар. Така че винаги ги давам за пример. Госпожица Фиоре е изключително специална. Тя е аватара на чат-бота на петзвездния хотел Каса де Фиоре в Кранево. Хотела създаде госпожица Фиоре специално за чат-бота. Използва активно в различни маркетинг цели самият аватар. Преди Коледа и Нова година пуснаха колекция от Viber стикери с госпожица Фиоре, които са много сладки. Потърсете ги да ги видите. Аз ги използвам почти всеки ден. И това, което е супер интересното, е, че след като направиха чат-бота и го пуснаха и госпожица Фиоре се наложи като аватар на техния чат-бот, тръгнаха да правят реални снимки на стаите, ресторанта, територията на хотела и търсиха модел, жена, която да прилича на госпожица Фиоре. И всъщност виждате, че са успели да го направят. Снимката на жената, която е до госпожица Фиоре, е модела, който успяха да открият, за да могат да имат максимална прилика с аватара на чат-бота и да имат последователност в тяхната дигитална визия, без значение дали е аватар или е снимка изображение от хотела. Не е задължително аватара да е човек, като примера на хотелчето Изгрева в село Баня Банско, те са си избрали за аватар едно слънчице, което се казва Изгревчо. Ето още два аватара. Единия е на
заказва Артина, чатботът на агенцията за превод ArteDoc. И вторият чатбот, това са два от последните ни клиенти на платформата Умни, е чатбота Амика на Асоциацията на медицинските козметици в България. А мисля, че ще се съгласите, че наличието на аватар прави чатбота наистина по-приятелски, да изглежда по-приятелски, по-привлекателен и така, създава настроение, ако мога да кажа. Информационните секции в чатбота, няколко важни правила. Технологично няма ограничение колко информационни карти може да сложите в една секция. Секция е един карусел, примерно както в момента виждате във видеото на екрана. Но добрата практика е да не се слагат повече от 10 карти в един карусел. Когато хората да тръгват да кликат бутони, да могат да си свършат максимално бързо работата до 3 клика, изображенията да се подбират така в картите, че те да надграждат съдържанието на картата или много самото изображение да подсказва каква е тематиката на картата, какво ще се случи. И също така е добра практика да се използват нотификации вместо бутони, т.е. където може да се сложи кратка нотификация за някаква информация, вместо бутон клик и тази информация да се покаже, е добре да се използват също нотификации. Без задънени улици. За чат-ботовете с разговорен AI това не е толкова важно, защото човек като е стигнал чрез кликане до едно място, ако не си е намерил информацията, може просто да зададе въпрос и да получи отговор. Но ако чат-бота е без разговорен изкуствен интелект, т.е. хората навигират само с скролване и цъкане на информационни секции, бутони и форми, е важно така да се планира информацията, че всъщност човек да не стига до задънена улица в комуникацията, в която се намира. Текстовете, основни добри практики за текстовете в един чатбот е те да са кратки. Както казахме, информацията в бота трябва да е стегната, фокусирана и много дисциплинирана, защото повечето хора комуникират на телефона, четат, не искат да четат безкрайно дълги текстове и са вътре, за да си свършат някаква работа. Бота не е място, в което да използваме насладете се на прекрасните неща, т.е. Това не е формат, в който такъв тип език върши работа. По-скоро Twitter стилът е по-близък до характера на чатбота, дори ако той е приятелски настроен с чувство на хумор. Нещата трябва да са максимално кратки, фокусирани и полезни. Ако все пак се налага разделяне, ако се налага да се правят големи текстове, както е примерно скриншота в момента, е добре големите текстове да се разделят, да се използват някакви емоджета и все пак е добре да се избегне безкрайното скролене. Събирането на информация е изключително важно в един чатбот и това е естествено една от основните функции на самия чатбот. На нашата платформа конструктор позволява създаването на най-различни форми с полета според нуждите на бизнеса. Тук съм изредила 10 идеи за форми, но бих казала, че колкото бизнеси, толкова различни могат да бъдат формите. Общото е едно, икономисват много време на персонала, клиентите го правят когато им удобно, а бизнеса събира бързо и лесно данни за потребителите. Било то резервация за услуга, регистрация за събитие, запитване за демо, поръчка на подаръчен ваучер или някакъв въпросник или каквото е било. На нашата платформа всяка форма може да има свои настройки и статистики и може всяка отделна форма в бота може да прати информацията на конкретен човек в екипа на бизнеса с опция за SMS-нотификация до този човек, за да се ускори максимално процеса на обслужване на клиента. Затова по-рано казах, че е важно да се планира, когато в бота има форми, коя форма, каква информация ще събира, на кой човек или отдел в бизнеса ще бъде пратена тази информация и какво се случва по-нататък. Стигаме до разговорния AI, който е дигитален служител и колега. В следващия слайд ще спомена няколко ключови неща за разговорния AI и за подготовката за работата с него или по-скоро какво трябва да знаем и да имаме, за да имаме успешна работа с потренирането на своя разговорен AI модул. Ако трябва с едно изречение да го обобщя, това е събирайте въпросите на вашите клиенти или на целевата група, за която чатбота се създава. Въпросите
включват в себе си широк спектър от общите теми, които трябва да отчетем, че се налага да ги има в бота, като здравейте, благодаря, довиждане, добър ден, добър вечер, лека нож, благодаря ви, до поне топ 100 въпроса в началото на вашите клиенти. Тук закона на Парето важи също. Търсим да идентифицираме онези 20% от въпросите, които 80% от клиентите питат. Има различни подходи как тези въпроси да ги съберем, за да натрупаме поне първоначална база данни от топ въпроси на нашите клиенти. Естествено, ако имате лайв чат и тази информация се колекционира, това е много добро начало, но ако вашия бизнес не разполага с такава информация, върнете се 6 месеца назад във вашите социални медии, в имейлите, в месенджерите. Вижте кои са въпроси, извадете въпросите, които вашите клиенти са ви задавали за тези 6 месеца по тези канали. Когато ви звънят по телефона на рецепция във вашия екип или в офиса, на постици записвайте клиентския въпрос, който в момента отговаряте. Така по този начин се натрупват оригинални клиентски въпроси, които помагат да се стартира тази база данни. Естествено, брейнсторминг на екипа, кои са темите, които най-често интересуват клиентите и кои са въпросите към тези теми, също помага. Важно е да се помисли също така в бота дали отговорите ще бъдат, на кои теми отговорите ще имат вариации. Какво означава това? В AI-а може да дава рандъм, да избира рандъм ли и да предоставя на клиента различен отговор с същото значение, но по друг начин казано, на клиента, ако клиента пита два или пъти или повече пъти един и същи въпрос. За да го нагледа, най-простичко ще кажа, примерно, ако аз днес като вляза в бота и кажа здравейте, той ще ми каже здравейте. Утре като вляза в бота и кажа здравейте, ако има вариация на отговор, бота няма пак да ми каже здравейте, ще каже много се радвам, че се обърнахте към нас, здравейте. Или нещо друго. Тоест, вариациите на отговорите помагат да се даде този привкус на човечност на бота, като той дава отговор със същото значение, но казан по различен начин. И друго важно нещо при работа с темите и въпросите, които ще бъдат заложени в разговорния AI, е когато имаме някакви отговори, дали тези отговори ще отварят нещо друго след себе си. Това наричаме редирект, т.е. ако човек иска резервация за маса в ресторант, бота може да каже да, с радост ще ви направим резервация за маса в нашия ресторант, моля попълнете формата. И след това отговорът в AI, който току-що цитирах, ще пренасочи клиента към форма в самия чатбот, която клиента да попълни. Тези редиректи също е добре да се планират. По този начин се прави този екстра майл вътре в бота в обслужването на клиента, който също има и уау фактор за потребителя. Примерно, ако някой попита в бота къде се намира вашия офис, вие може да дадете в AI отговор, просто нашия офис се намира на Витушка 1. И това ще е достатъчно, но не е уау. Но може да кажете, да, към отговора нашия офис се намира на Витуша 1, да прикачите карта с Google линк и човекът си го отвори директно да получи как да стигне до вашия офис. Ето това надграждане се нарича редирект и дава този уау ефект. Казахме също, че трябва да се помисли за интеграции. Примерно това с каква е скриншот от Casa de Fiore, където интеграцията има интеграция с резервационната система. Споменах по-рано геймификацията. Тук виждате пример на игра в бизнес чатбот. От QR-код се сканира, QR-кода се сканира и отваря карта с някаква загадка вътре в чатбота, която е първата стъпка от игра на бизнеса. И стигаме до промотирането. Защо трябва да промотираме? Малко по-раничко го казах, но се връщам към него, защото е изключително важно. Може да имате Cadillac, който си го лъскате всеки ден, изглежда чудесно, всичко му е новичко и красивичко, но го държите затворен в гаража и никой не го вижда, вие не го карате, не получавате удоволствие от него и един ден казвате, за какво ми е тоя Cadillac, не ми върши никаква работа.
брилянтен чатбот да имате, но без промоция, той е Cadillac в гаража. Тоест чатбота, за да върши това, за което е създаден, трябва да бъде да получи своята доза маркетинг. Какви са добрите практики тук? Първо, на сайта. Не е достатъчно просто да сложим уиджета на бота и да сме го дизайнали, нали, да сме го брандирали, да сме сложили аватарче, привлекателно съобщение здравейте и нещо друго. Важно е проактивно да се използват неговите функционалности, за да се вкарват активно вътре хората в чатбот. Как става това? В самия сайт може да има линкове в менютата, в бутони, в конкретни думички, в снимки. Всички елементи, които всъщност могат да бъдат линковани, към тях може да се сложи линк, който да отваря конкретна информация вътре в чатбота. Може да си направите така сайта, че когато човек кликне на менюто на сайта да отвори конкретна страница, заедно с страницата, в която влиза клиента в бота, се отваря някаква релевантна информация, която касае конкретната страница, на която е влязал потребителя. Така че това надгражда функционалността на бота да бъде активен и интерактивен на сайта и максимално полезен на потребителите. Допълнително могат да се използват такива елементи на сайта, като поп-апи, floating bars, които също насочват клиента към бота. Примерно човек преди да е затворил, да е кликнал на кръщето да излезе от сайта, да му излезе поп-ап или някакъв бар. Чакайте, говорихте ли с бота, свърши ли ви той работа, имаме нещо за вас там. И да праща човека към бота. Тоест тук вече говорим за вписването на бота в маркетинг активностите на самия на бизнеса. Чатбота също може да се използва на отделни лендинг страници, в които бота да отваря конкретна информация, било то за кампания, промоция, проект или нещо друго, и вече да се рекламират тези линкове към конкретни лендинг странички. Същото се прави в Facebook и в социалните медии, чрез линкове в постове, бутончета, с даване на лична история на бота и нейното споделяне, както примерно на скриншота тук виждате блокпост на Casa de Fiore, който си разказват за чатбота и нейната история. Да се правят обучителни постове за бота, за да може вашите клиенти да знаят как да го ползват най-рационално и да го ползват максимално, с максимална полза за себе си. Отделно е добра идея, добра практика да се работи с активните потребители, т.е. хората, които вашите потребители, които ползват бота и са доволни. Стимулирайте ги да споделят своя опит и да карат други потребители да ползват бота. Използвайте бота в маркетинг имейл, в имейл маркетинга. Нека линкчета от имейл маркетинга да водят не само към сайта, но и към конкретен елемент в чат-бота. Също може да се прави с SMS. С QR-кодове онлайн и офлайн. Може да разказвате за него в радиото, в телевизията, в подкасти, да активизирате инфлуенсъри, които да са свързани по някакъв начин с чатбота, да разкажат за него, да го покажат. Създавайте кейс-стадита, молете за препоръки, т.е. всичко, което бихте използвали като инструменти за промотиране на вашия бизнес, може да се използва и за промотирането на чатбота. Може да го имате дори като QR-код или линк във вашата визитна картичка, във вашия имейл или във вашата хартиена визитка. Отделно обръщам силно внимание към QR-кода, защото той позволява на клиентите да влязат откъдето и да било офлайн и онлайн в конкретно място на бота. Също помага за достъпност 24/7 от страна на потребителите и според статистиките има 2 до 5 пъти по-висока кликаемост. Това, което виждате на тази снимка, е библиотекарката Ели и един голям постър на Варненската регионална библиотека с QR-код, който от улицата кани хората да влязат вътре в чат-бот. Вътре в QR-кода линка може да е интерактивен, може да бъде проследим. Така че допълнително да получите маркетинг данни за това какво се случва, откъде влизат клиентите и колко от тях какви действия са направили. Къде може да бъде QR-кода? Ами където се сетите, че може да сложите 1,5 см, 2 см на 1,5 см, 2 см изображение. От визитки, флайери до входна врата и инструменти, онлайн в сайт, в видеа, в реклами, в постове, имейли, в месенджери. Т.е. навсякъде реално може да сложите един QR-код, който да прати хората директно в конкретно място в чат-бота.
няма да говорим за, не може да говорим за маркетинг и за успешност на чатбота, ако не знаем какво измерваме. Това е списък от KPIs, няколко KPIs, които можете от чатбота да получите като информация. Количество интеракции, на какви устройства хората са ползвали чатбота, колко потребители според някакви кампании са били, колко потребители са участвали в някакви кампании, колко от потребителите са влизали повече от един път в чатбота, по кое време на деня се ползва вашия чатбот. Естествено, ние силно препоръчваме на нашите клиенти всички линкове в чатбота и към чатбота да бъдат проследяеми, така че да дават допълнителна статистика. Това важи и за QR кодовете. Всяка форма дава отделна своя статистика от къде е била попълнена като локация, на какво устройство, кое време на деня, така че допълнително получавате колко пъти е била запълнена, така че може да измервате отделно всяка отделна форма каква е нейната успеваемост в чатбота. Естествено, не на последно място е клиентските въпроси, които се задават в чатбота. Тях също е важно да се проследяват какво се случва с тях и дали някакви въпроси намаляват с времето, което означава, че вашия чатбот почва да върши по-добра работа. 8-те грешки. Липсата на дългосрочно планиране е една от големите грешки. Ботовете, както казах по-рано, бота е дългосрочен проект. Той не е нещо, което го правим, слагаме го на сайта и оттам нататък го забравяме. Така че липсата на дългосрочно планиране се отразява на резултатите на бота и на неговото развитие. Липсата на промотиране, вече казах, че чатбота трябва да бъде видим и трябва да бъде направен видим за потребителите, иначе няма да върши достатъчно добре работата, за която е създаден. Липса на развитие на чатбота е друга грешка, т.е. когато гледам какво правят хората в бота, какво е клиентското преживяване вътре, какво търсят, е необходимо да се правят бота да се надгражда и да се прави корекция на информацията, нещо може да не е актуално, някаква друга информация или функционалност. Натурално клиентите търсят нашия чатбот, трябва да се ориентираме да я добавим, за да може той да надгражда непрекъснато преживяването на потребителите и тези, които идват втори път, винаги да има нещо ново за тях. Така че е много ключово и важно да има развитие в чатбота. Вече споменах за многото баби хила в чатбот. Бота трябва да си има майстор в екипа. Това е изключително важно, за да не се разхвърлят задачите в различни хора, тогава нещата се забавят или не се случват. Липса на обратна връзка и корекции е част от липса на развитието на чатбота. Клиентите ни оставят сигнали по един или друг начин какво правят в бота, какво им харесва, какво не им харесва, каква информация липсва и ако не отразяваме тези сигнали, ако не слушаме какво те казват във въпросите, които ние задаваме към тях, как ви се струва чатбота, какво още бихте искали да получите от него и не правим корекции, това води до липса на развитие и съответно до недостатъчно добри резултати на чатбота. На шесто място съм поставила граматиката куца. Много е важно все в чатбота също да спазваме необходимите граматически правила. Чатбота понякога може да е първия контакт на нов потребител, нов клиент потенциален с нашия бизнес. Той е може да бъде лицето на нашия бизнес, той е нашия дигитален служител и той трябва да бъде един интелигентен, граматически подкован служител. Тоест, както няма да си позволим в бизнес имейл да не използваме пълен член и да правим грешки, това също важи и за чатбота. Освен ако не е целенасочено част от, ако бота е за развлечение, това не е целенасочено, естествено. Фактологията и илюстрациите също трябва да се внимава да са адекватни, да са up-to-date, да няма картинка с 21 година в чатбот, който се използва 23 година. Това също са важни елементи и когато правите промени или създавате нови неща, надграждате бота с функционалности, е изключително важно всеки път да се прави проверка и тестване на новите елементи и на старите елементи, свързани с тях, за да сме сигурни, че всичко работи.
Ако трябва да зададем въпрос колко е умен един чатбот, колко всъщност умен може да бъде един чатбот, отговора не е свързан с технологията, отговора е един чатбот е толкова умен, колкото екипа зад него. И сега много набързичко ще ви покажа как са го направили на практика всички тези неща в няколко български чатбота, защото виждам, че времето напредва. Първият чатбот, за който ще ви разкажа, е на едно малко хотелче Изгрев в село Баня. Помните чатбота с аватарчето Изгревчо. Това хотелче имаше стар сайт и единствения начин да се комуникира с, тъй като е малък семейен бизнес, беше телефонния номер на собственичката на комплекса. Съответно, собственичката на комплекса не говори английски език. През последната повече от година те използват лендинг страница с чатбот, към която пренасочват стария сайт. На практика замениха стария сайт с лендинг страница с чатбот. И в техния чатбот има както предефинирана информация, така и формуляри за заявки, разговорен AI и е винаги приятно да се види, когато клиент казва мерси. Какви са резултатите, които постигнаха за миналата година и как ги постигнаха? Напомням ви, че в екипа малцина говорят английски език. Бота за 12 месеца успя да приеме над 860 заявки на клиенти от 17 държави. На практика е обслужил над 16 000 потребители, това са над 82 000 интеракции, като обърнете внимание, до 41% от заявките в различни месеци са подадени извън работно време и като цяло нощното чатене е 42%. В разговорния модул са активирани над 1100 теми за разговор. На практика изчислението е, че бота е спестил на собственичката и на нейния телефон над 1400 работни часа за миналата година. И на практика, тъй като ние сме предоставили предварително обучен разговорен AI за хотелчето, който съдържа разпознава на български и английски над 8000 клиентски въпроси на над 750 хотелски теми, бота беше способен да поеме да си застане на длъжността и да си поеме собствените функции от ден едно. На практика да обслужва клиентите денонощно, да приема резервации, да дава въпрос, да отговаря на въпроси и други. Как го постигнаха? Освен лендинг страничката с чатбот, те напечатаха флаер на два езика с QR код към бота. Отделно си сложиха QR код с линк към менюто на ресторанта в бота. Използват много активно линкове към конкретни секции в бота в социалните медии, Viber и в Facebook Messenger. И сложиха мини-чат в бот в Messenger, който сега ще ви покажа след два слайда, който пренасочва клиентите от Facebook Messenger към баткото чат-бот на сайтчето. Ето това е тяхната Facebook страница. Обърнете внимание как в всеки пост има линк и когато клиент кликне към линка, линка го праща към лендинг страничката с конкретната информация, която се зарежда вътре в чатбот. Ето го и пример при тях за автоматично пренасочване на потребители от мини чатбот в Messenger към AI чатбот на сайта. На практика чатбота в Facebook представлява малка информационна секция с снимка и бутон. И когато клиент избере коя тема го интересува, бутонът от този мини чатбот пренасочва потребителите отново към страницата на хотелчето и конкретната информация вътре в самия чатбот. В случая въпросът беше какви са стаите за стаите в хотелчето и в бота се отвори секцията за стаи. Това е друг пример от тяхната територия за пренасочване на потребители от QR код към AI чатбота. На ключодържателя имаше QR код на хотелската стая и клиент от всякъде може да си влезе в чатбота и да получи някаква информация или да зададе въпрос. Каса де Фиоре, както споменах по-рано, подхождат много иновативно към техния чатбот. Освен Viber стикери с госпожица Фиоре,
те си създадоха ето такова обучително видео с госпожица Фиоре, което разказва как на потребителите как точно и къде да открие госпожица Фиоре и какво да прави с нея. Те създават и различни рекламни лейаути, като този за онлайн резервация през чатбота, с аватарчето в различни пози, с различни погледи, намигвания. Миналата година хотел участва в наградите на Digitalk и A1 Awards и бяха отбелязани, стигнаха до финала. Имаше голяма публикация за тях в Digitalk. На практика за 12 месеца миналата година имаше над 500 000 интеракции в чат-бота. До 45% беше нощното чатане, отново до 32% от заявките са нощем и бота е обслужил над 83 000 потребители. Горе-долу това е работата на 3-4 човека на пълно работно време в хотела. Обаче това е голям хотел. Как го прави малко студио за красота? Beauty Point използват много активно техния чат-бот в социалните медии. Виждате в ляво на екрана в поста си имат линк към Beautco. Използват секюр кода на различни места към Beautco и това, което отбелязват всъщност са резултатите на техния чат-бот на екрана, но това, което няма е, неотдавна говорих с собственичката на бюти салона и тя каза: не си спомням кога за последен път човек не се е явил за уречения си час за услуга или процедура в студиото. 100% от клиентите, когато искат да направят някаква промяна, нещо да запишат или отпишат, използват чат-бот. Така че наистина бота се използва максимално за различни бизнес цели от тях. Сега не знам дали това ще се чуе, но Beauty Point си направиха също, но поне ще четете. Поне ще видите какво казва техния клиент. Записали са видео с него, което се пускаше в Facebook и на други места, за да може клиент да разказва и показва на други клиенти за чатбота и как да го използва. Също така те използват чатбота и на сайта си с статии за него, имат си постърчета, банърчета. И на практика, понеже най-много се рекламират през Facebook, линк към бота в бота се слага буквално във всеки пост. Само да си довършат разказа за чат-бота и ще минем към следващия слайд. Ето и пример как те го използват в имейл маркетинга. Накрая на имейла си имат обращение и линк към техния чат-бот. Пример от една медицинска клиника е как те си направиха постер с QR-кодове, рекламираха бота на сайта и дори му направиха визитка и флайер, визитка на доктор Рос. Така че много и различни и е въпрос на фантазия, грубо казано, как може да промотираме своя чат-бот. Трябва да запомним, че пускането на чатбота е само първата стъпка и на практика оттам нататък силата на екипа стои зад добрият чатбот. В заключение искам да спомена нещо, което е изключително важно да помним и знаем. Питър Деймандис е фьючуролог, ентрепренер, предприемач, много известен американски инвеститор. И той неотдавна каза, че в края на това десетилетие ще има два вида компании. Тези, които използват изкуствен интелект и тези, които няма да имат бизнес. Така че, ако трябва да използваме китайската поговорка за дървото, вчера беше деня да го посадим, следващия най-добър ден е днес, така и с чатбота. Отнема време и планиране. Най-добрият ден, ако не сте го поснали вчера, е да се почне днес или поне утре. Утре е петък, чудесен ден. Така, ако ви интересува тази тематика повече, в Amazon има книги, които са много интересни. Много интересни ще ви дадат допълнителна информация. Може да търсите Conversational Marketing, Conversational User Experience, Conversational User Interface и Conversational AI като ключови
словосъчетания, за да откриете тези книги и да влезете по-надълбоко в тематиката. Дала съм ви ресурси с линкове към блог-постове по темите, за които днес говорих в нашата презентация. В нашия блог-пост има над 40 статии, които са свързани с днешния семинар, така че може да ги откриете там. И за последно, преди да вляза в Slido да видя вашите въпроси, искам да кажа: бъдете умни, продавайте, спестявайте, грижете се за своите клиенти и растете с разговорен изкуствен интелект в чат-бот. Това, което виждате на екрана, е моята визитка. Може да я сканирате, за да запазите моите контакти. Ако не успеете да го направите сега, ще го направите, като си отворите презентацията в ресурсите. И още веднъж QR-кода за Facebook групата и за Slido, за да може да преминем към отговори и въпроси. Тоест въпроси и отговори. Да. Само да отворя Slido. Всъщност имам нужда от помощ от технически отдел, за да ми зарадят Slido при мен. Ако ме чуват. Моля да ми извините за момент. Направим друго. Аз ще вляза Slido от тук. Да видим въпросите. Здравейте, чудесен семинар. Може ли да попитам коя технология бихте препоръчали за изработка най-висок клас Python, чатбот, AI или? Георги, благодаря ви за въпрос. Аз, за съжаление, не съм техническо лице. Ако помните, в началото казах, че съм бивш генерален директор на хотел, който, на когото работата и проблемите в комуникацията с клиентите мотивират да се захване с чатботове, с изкуствен интелект. Така че отговора бих насочил към нашия екип и бих могла да ви отговоря в последствие във Facebook групата. Но доколкото ми е известно, Python е една от най-разпространените езици за чат-ботове с AI. Така. Следващия въпрос. Семинара беше много интересен. Много благодаря за подробните обяснения. Благодаря ви за обратната връзка. Оставам на среща, ако нещо не е ясно. Все още на екрана сега ще си сложа отново Facebook групата, за да може да се свържете с нас или даже. Ето ги моите контакти отново, за да може директно да се свържете и с мен, ако имате въпроси. Така, въпрос. Здравейте, веднъж създаден, как чатбот се надгражда и се развива? Чатбота може да се надгражда и развива в зависимост от това как сте го планирали. Ако, примерно, сте започнали с базов чатбот, който няма разговорен AI, следващата стъпка в работата с чатбота би било надграждане с добавяне на разговорен изкуствен интелект. Ако във вашия чатбот комуникацията на клиентите изисква да се свържат някакви задачи, които касаят връзване на чатбота с резервационна система, CRM или някаква друга платформа,
то една последваща стъпка на развитието на чатбота би било надграждането на чатбота с някаква необходима интеграция, за да може бота да свърши някакви рутинни задачи. Също така бота се развива и чисто информационно като съдържание, тъй като колкото и екипа да е силен, колкото и добре да се подготви за направата на чатбот, клиентите са изключително изобретателни и си имат собствено мнение, така че понякога се получава, че самите клиенти диктуват какви функционалности им трябват в чатбота, какво натурално им се, какво е тяхното натурално поведение в чатбота за някакви конкретни услуги, които искат да получат, някакви форми, които искат да попълват, някаква проверка на статус на нещо, което искат да направят в чатбота. Така че клиентското поведение диктува много често в каква посока бота да се надгражда. Да речем, че бота може да е стартирал като бот за маркетинг и продажби, но изведнъж хората почват да питат в него много въпроси, които са за след продажбено обслужване. Нещо съм си купил и се щупи, как да си го поправя, мога ли да го върна на ремонт или така нататък. И постепенно бота от чист бот за маркетинг и продажби се надгражда с необходимата архитектура да поеме клиентска поддръжка. Така че няма единен отговор за това как се надгражда и развива един чатбот, защото той е много динамична система, която зависи от нуждите на бизнеса и от това какво е поведението на клиентите в него и каква обратна връзка те дават за бота. Владимир, Влад Василев, благодаря за въпроса. Клиентите сами ли си го надграждат бота или трябва да се обърнем за съдействието към Умни, примерно? Нашата платформа позволява на екипа на бизнеса сам да си направи бота, да си го развива, да си го надгражда. Ние предоставяме обучение на екипа на бизнеса как да ползва платформата и такива добри практики, като тези, които споменаха днес в презентацията, също се дават и се разказват по време на обучението, така че екипа на бизнеса да може максимално добре сам да си управлява бота. И това е изключително важно, защото работата на един бизнес е много динамична. Вие може да имате нужда днес в 10 часа да пуснете някаква промоция, в 9:30 влизате в бота, правите си форма, правите си настройките на формата, събраната информация къде ще отива, правите си линкчето към формата, пускате го в 10 в социалните медии и в 10:15 почвате да събирате запълнените формуляри от вашите потребители. Това не може да се случи толкова лесно и бързо, ако имате посредник, който ви работи по бота, защото това трябва да се планира. Така че в идеалния вариант е добре, ако не целият бот, то части на бота да имате контрол върху тях и да можете много бързо и лесно сами да създавате, променяте съдържание. На нашата платформа го правите сами. Надявам се да съм отговорила на вашия въпрос. Миглена Кръстева, много благодаря за обратната връзка. Тя пише: благодаря ви за интересния семинар, изключително подробна и полезна информация. Радвам се, това беше целта, да мога да ви въведа в света на чат-ботовете, да видите колко пъстър, многообразен може да бъде чат-бот в неговите ползи и в начините, по който се използва. Даже ще спомена един разговор, който имах преди време с производител на тежко, в индустрията с тежкото машиностроене, където всъщност чатбота даже не е на сайта, а идеята е чатбота да бъде върху машината. В техните потребители са големи фабрики, които купуват от тях машини. Идеята за чатбота е да се сложи стикер с QR код на машината, където служителя на техния клиент работи с тази машина. И примерно ако в 2 часа сутринта светна една червена лампичка на машината, човека да може да си сканира QR кода, да си влезе в карусела на конкретния модел машина и да си провери troubleshooting секцията, какво да правя като светне червена лампичка или да попълни форма за ремонт или за профилактика или нещо друго. Тоест ето един случай, в който чатбота даже не е на сайт, чатбота е просто един QR код на една машина, но върши страшно много работа, както на
служителя на клиента, така и на производителя, който трябва да обслужва тази машина максимално бързо. Така че мислете за чатбота не като често задавани въпроси на един сайт, а като един много мощен инструмент, който може да върши страшно много неща при добро използване на функционалностите. Така, много чудесен и детайлен семинар. Браво, може ли един маркетинг човек сам да си изгради бота на вашата платформа? Казахте, че не трябва технически познания. Благодаря за въпроса. Не знам как да се обърна към вас. Да, няма проблем. Нашата платформа е безкодова, т.е. единствения код, който ще видите на нашата платформа и го използвате само веднъж, е кода, който се слага в кода на сайта, за да може бота да се активира на сайта. Всичко останало е лесно, без технически знания и умения. На практика обучението за ползването на нашата платформа трае между час, час и половина. Ако имате още въпроси и сте на линия, ще се радвам да ги запитате, да ги зададете сега, защото времето напредва и скоро ще трябва да прекъснем нашата комуникация. Ако случайно въпросът дойде по-късно, отново напомням и споделям Facebook групата, където сме споделили много ресурси. Ще продължиме да качваме ресурси. Ние създаваме полезна информация за чат-ботовете и функционалностите всяка седмица и ще ги качваме и в тази група, но тя е създадена да задавате своите въпроси, така че може да ни намерите там или да се свържете директно с мен. Надявам се, че вече сте сканирали QR-кода от предишния екран, където имате моя имейл и телефон и може да се свържете директно с мен. Остана още 3 минутки на линия, за да видя дали ще има още въпроси. Влад, отново здравейте. Надграждането на бота заплаща ли се допълнително или един вид отворен за разширение? Бизнес модела на нашата платформа е плащате си за използване на инструмента. Оттам нататък надграждането на бота с допълнителни форми, информационни секции, тренирането на AI, всичко това са функционалности, които са си функционалности на платформата и може да ги използвате неограничено. То е част от месечната такса, която заплаща за ползването на платформата. А вече ако има нужда от някакви външни интеграции с външни системи, където допълнително нашия екип трябва да прави някакво, да извърши допълнителна дейност, някакво допълнително програмиране, това се заплаща. Но като цяло функционалностите на бота са заложени във всеки акаунт на чатбота, за които споменах. Това са различните информационни секции, линковете, QR-кодовете, различните формуляри, неограничения обем на информационни секции, на форми, разговорния изкуствен интелект, връзването на отговорите или на отделните елементи един с друг. Всичко това си е част от акаунта. Няма нужда да се доплаща за тези функционалности. Добра алтернатива ли е чатботът за направата на онлайн магазин? И да, и не. Зависи какво продавате и колко скъпа е стоката, ако мога да кажа така. Ако продавате 1500 различни артикула и най-ефтиния артикул е 700-800 хиляда лева, то е по-добре от потребителска гледна точка човек да може да си види голяма снимка на продукта, да чете много, да свали някакви голяма документация, да сравнява неща. Т.е. в такъв случай бота ще върши по-добра работа за надграждане на сайта с отговаряне на често задавани въпроси, свързани с дейността на магазина, доставка, покупка, връщане, ремонти, поправки или други неща, не знам какво е естеството на вашия магазин. Ако имате такъв бутиков онлайн магазин с не много артикули, то тогава в чат-бота спокойно може да се използва като продуктов каталог и в бутоните на под всеки продукт да има един бутон за повече детайли, втори бутон, който да съдържа линк за разплащане към
Ако използвате MyPost или Борика, или Stripe, може да генерирате такива линкове за директно разплащане. Те могат да бъдат заложени в бутонче към продукта и човек да може директно от бота да си закупи този продукт. Така че наистина зависи от това какво е естеството на вашият онлайн магазин. Така, надявам се да съм отговорила на вашите въпроси. Много напред на времето, 8:30 вечерта е. Ако няма повече въпроси, ще изчакам буквално още 30 секунди. Ви благодаря за времето и вниманието за нашия семинар. Много се радвам, ще се радвам да получа вашата обратна връзка и не само сега в Slido, но и извън Slido. Ако нещо не сте разбрали или искате допълнителна информация, също я насочете към мен. Това ще помогне следващите презентации да са още по-полезни. Аз ще мога да бъда и персонално полезна за вас. Оставам на разположение. Желая ви успешен край на седмицата и до нови срещи онлайн или офлайн. Така, бихте ли препоръчали чат за туристическо бюро туроператорски услуги? Тестур е най-големия туроператор на Балканите и те са наш клиент от 4 години. Те използват активно своя чатбот, така че чатбота има място в компания за туристически услуги. Важно е да се направи добър анализ на, тъй като всяко туристическо бюро работи по различен начин с различна клиентела. Важно е да си направите анализ на комуникацията с клиентите и да видите кои са тези въпроси или процеси, които съвпадат или си приличат от клиент до клиент и вие бихте могли да автоматизирате през един чатбот. Така, например, информация от типа на платил съм плащане, канцелация, какви документи ми трябват за еди коя си дестинация, трябва ли паспорта да ми е 6 месеца или 1 година, трябва ли ми ваучер, къде мога да си намеря еди каква си информация. Тоест, такива неща могат да бъдат много лесно, перфектно могат да се вършат от чатбота. Чатбота може да ви да приема така, също така и предварителна заявка. Тоест, къде искате да отидете, какъв ви е почета, какви хотели ви интересуват, колко човека сте, от кое до кое време, с какво искате да пътувате. Тоест, такива въпроси също могат да бъдат в един предварителен формуляр, сложени в един чатбот, за да може информацията да стига до служителя в туристическата агенция, вече събрана, и човек и служителя да може да стъпи на тази информация, като се свърже клиента и се скипват едни 10-12 минути разговор от типа на: ами не знам, искам 3-4 звезди, ми бюджета ми е между, чакайте да си помисля. Така че чатбота може да свърши добра работа в тази предварителния сбор на информация и даването на някакви стандартни информация за дестинация, паспорт, плащане и други. Много ви благодаря за коментара, благодаря за увлекателния семинар, успешно разширяване на бизнеса ви, много ви благодаря. В такъв случай ви желая приятна вечер на всички и както казах, до скоро среща в ефира.